Nikoga ni mogo diras bera uchitilite, uchitilite. Nikoga ni mogo diras bera uchitilite. Nikoga ni mogo diras bera uchitilite. Nikoga ni mogo daras bera uchitilite. Nikoga ni mogo, nikoga ni mogo diras bera uchitilite. Nikoga ni mogo daras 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 bera uchitilite. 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 Nikoga ni mogo daras bera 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 uchitilite. Говорек много си башата на съпруга ми. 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 Говорек много си башата ни съпруга ми. Говорек много си башата на съпруга ми. Говорек много си башата на съпруга ми. Успях да разбера. Говорек много си башата на съпруга ми. Успях да разбера. Говорек много си башата на съпруга ми. Успях да разбера. Говорек много си башата на съпруга ми. Успях да разбера. Говорек много си башата на съпруга ми. Успях да разбера. Говорек много си башата на съпруга ми. Успях да разбера. Говорек много си башата на съпруга ми. Успях да разбера. Говорек много си башата на съпруга ми. Успях да разбера. Говорек много си башата на съпруга ми. Успях да разбера. Говорек много си башата на съпруга ми. Успях да разбера. Къщата ми е разфрулена. Разфрулена. Лена. Къщата ми е разфрулена. Кустата ми е разфрлена. Кустата ми е разфрлена. Кустата ми е разфрлена. Говорек много си башата на съпруга ми. Успях да разбера. Говорек много си башата на съпруга ми. Успях да разбера. Говорек много си башата на съпруга ми. Успях да разбера. Говорек много си башата на съпруга ми. Успях да разбера. Говорек много си башата на съпруга ми. Успях да разбера. Къщата ми е разфрулена. Къщата ми е разфрулена. Къщата ми е разфрулена. Къщата ми е разфрулена. Лена. Лена. Разфрулена. Говорек много си башата на съпруга ми. Успях да разбера. Говорек много си башата на съпруга ми. Успях да разбера. Окей. Първи ли съм? Първи ли съм? Първи ли съм? Първи ли съм? Am I first? Am I first? Am I first? Am I first? Първи ли съм? Am I first? Alexa, how do I say am I first in Bulgarian? Am I first in Bulgarian is
Аз ли съм първа? Аз ли съм първа? Аз ли съм първа? Am I first? Am I first? Аз ли съм първа? Аз ли съм първа? Am I first? I am first. Свободна съм. I am free. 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 Седмицата ми беше интересна. Седмицата ми беше интересна. Седмицата ми беше интересна. Седмицата ми беше интересна. My week was very interesting. Понякога закусявам за работа. Понякога закусявам за работа. Sometimes I'm late for work. Понякога закусявам за работа. Никога не мога да разбира уч... Okay, that's it.